Господин Стоянов, 300 000 лева обеща премиера за ремонт на мемориалния комплекс Христо Ботев. До къде ще стигнат и ще стигнат ли въобще за ремонта? Според мен ще стигнат поне да спрем процесът, който е процес от много години на разваляне на всичко, на разтурване, защото ако погледнете нагоре стълбите, всичко е отлепено. И тук шадраванът, който се намира също в мемориалния комплекс, е в окаяно състояние. Има огромни дупки, фуги, в които не е желателно да се случват някои неща. Пък преди една година, някъде две, имахме един инцидент с малко дете, дано никога не се случва такова нещо. Доста средствата според мен, поне частично ще бъде направен ремонта, с който нали, да бъде в друг вид, не в този. Първоначалната оценка на експертите беше за близо милион. Да, така казаха отначало, но те може би са включили и паметникът, но в последно време, когато направихме среща и с министъра, когато идва на място, се уточни, че за паметникът няма никаква нужда, няма никаква опасност. Но комплексът наистина се руши, всички стълби са разместени и така нататък. Вие знаете, вие запознати със случая, всички медии почти идвахте тук. И благодарение на вас така се вдигна доста шум, пък и от видимото добро настроение на господин премиера, като че ли нямаше нужда даже от този шум, той веднага прие нещата за чиста монета и каза, че това е важно нещо, трябва веднага да се случи. И то в годината, когато 140 години се навършват от гибелта на нашия велик революционер Ботев.